Здравейте, бибоксери, аз съм Емо и това е Теодор, ама малко не се чува. Сега да видим какво ще правим. Този епизод ще оцеляваме. Теодор, ти виждаш ли? Теодор! Какво правя сега? Къде знаеш? Я грей малко ти. Я мръдни мишката да видим дали може. Я пробвайте. Давай. Хайде. Браво на тебе. Заклишим се дървото някъде. Аз се играя, разбира се, няма ти дам на тебе. Бързо оцеляване, да бързо да направим така, яре. Кой кажеш пък тя? О, намерих камък, копа малко се дрънах. О, прасенце! Моите приятели. Айде. Кой кажеш? Абе, не ми лаго въобще. Аз бия едно прас. Ти в момента виждаш какво правя? Опа, изгубих прасета. Аз в момента бия прасета. Ай, не ми пука. Ще се оправи някой ден. Опа. Ама какво правиш, бе? Абе, стига ми мърда, бе. Стига. О. А? Взема падна тук. Опа! Help me! Помагай, бе! Нападнаха ме извън земя. Ома, това ме напада да му май. Ще убия те. Опа, без да искам. Що падна, мангал? Ще ти взема нещата. Ах, съм го убил. Как започна сега съм убият, бе? Аз не съм ти. Гледай се очи от майстора. Ай, ще стара. Хайде са опай на добър. Още някой аз го ще кажа извън земя. Къде бе? Къде? Там ма зомбита. Ще нямаме. Малик! Мали, някой ме напада. Ай, ще падна. Няма падна, бе. Око си кажем като заек. Аз се бегам от тука. А? Аз се изнасям. Няма да седа тука. Изнасям се, няма да седа тука. Се бягам. Я да намерим. А? Ала. Да. А ти си много глух, бе. Да, наистина. Коза. Моите приятели ще направят да спа. Ти нищо ли ми дай? Дай ми. О, мъде! Аз къде съм, бе? Ферата на козите. Много животни. Не, тук свърши клипа, още малко. Чули? Ташин?
Този епизод май ще бъде това. Или пък ще чакаме да стане нощ. Станахме сам. Ще направя къща и ще спре клипа. Опа. Секунда. Така. Това е по-върно. Сега ще бъде май само това. Чак ще направим лево. Не така е. Кой сега да направя врата? Ако направихме как ще този епизод май ще бъде само това. Чао за сега. И да бъде така. Ми харесва там. What? Така. Още извинен. Сега ще бъде само това. Чао.